Водачът на листата на ГЕРБ и досегашен шеф на областна дирекция на МВР Шумен Любомир Христов и още 7 кандидати за депутати от Шумен са били агенти на бившата държавна сигурност. Това стана ясно от информация, публикувана в сайта на комисията по досиетата и огласена от медиите. Любомир Христов е носил псевдонима Хари и е сътрудничил като резидент във военното контрразузнаване на държавна сигурност. Друг водач на депутатска листа в Шумен, сътрудничил на държавна сигурност, е Красен Пейчев, който е издигнат за кандидат за народен представител от политическа партия Демократична алтернатива за национално обединение. Георги Атанасов, водач на листата на политическа партия Национален фронт за спасение на България, бил агент с псевдоним Иванов. Вербуван е през 1989 година от старши лейтенант Любомир Димов. Атанасов е сътрудничал в транспортното отделение на областно управление на МВР Бургас. Третия в листата на коалиция Демократи за силна България Неджемедим Адем също е бил агент на държавна сигурност. Той е вербуван през 1986 година от старши лейтенант Живко Жечев, регистриран е като агент с псевдоним Величко. Третият в листата на партия Лидер, Диан Йорданов, е носил псевдонима Бабев. Четвъртият в листата на политическа партия Ред, законност и справедливост Веско Вълчев, кандидат депутатът от Съюза на комунистите в България Лазар Лазаров и Гичо Тодоров от листата на християн демократите също са били агенти на държавна сигурност, сочат данните на комисията по досиетата. Тютюнопроизводителите от Североизточна България излизат на протест. С декларация те уведомяват за намеренията си президента и земеделския министър. Декларираме, че беше проведена дискриминация към нас, тютюнопроизводителите от Северна и Североизточна България, при разпределението на националните доплащания за референтен период. Поред тях средствата за производителите от Североизтока се намаляват за сметка на тези в Южна България. На 20 февруари консултативният съвет, който е единственият орган с пълномощия да разпределя националните доплащания, взе решение цените да останат като миналогодишните. Нас това не удовлетворяваше, посочи Шабанова. От този промеждутък между 20 февруари и 27 февруари имаме тук една заповед, която беше ни донесена. Се събират 6 човека, които не знаем по какви причини решават, че цените трябва да се променят. Кабакулак от 1,50 на 0,90 стотинки, Бърлей от 1,15 на 0,68 стотинки, Виржиния от 0,43 стотинки на 0,93 стотинки, и басмата от 2 лева 4 стотинки на 2 лева. Тук процентното отношение е, че на нас в Североизточна България ни смъкват с 44% цената, а 50% дигат на Виржиния. Решенията са взети от комисия под председателството на директора на Института по аграрна икономика професор Румен Попов. Заповедта е подписана от бившия министър Мирослав Найденов. Министър Мирослав Найденов, когато вече той не е министър, и на тази заповед пише председател професор Румен Попов, директор на Института по аграрна икономика, Селскостопанска академия, и членове доцент доктор Христо Бозуков, директор на Пловдив института, и главен асистент инженер Йовчо Кочев, Институт по тютюна пак от Пловдив. Те решават това нещо. Според тютюнопроизводителите промените са незаконни, тъй като не са минали през консултативния съвет. Формата едина на протеста ще бъде обявен след празниците. Писмен сигнал до Държавната комисия по водно и енергийно регулиране подготвят протестиращите от Шумен. Това заяви в обедното предаване на телевизия Шумен Добромир Драев. Ние подготвяме тая цяла информация, която е в тая папка, ние анализираме. Което не е наша работа. Ние сме граждани, сме потребители. Нашата задача е да отидем да сплатим водата и до там. И ако имате проблеми, да отидете и да се оплачете. Така. Но сега ние ще подготвим цялата тая папка, ще я превърнем в един документ с доказателствен материал и ще я изпратим на тях, за да могат да ни отговорят. А ние кога си гледаме нашата работа, ние ще свършим тяхната работа, нали така? Така излиза. Ние вършим тяхната работа. Аз питам, окей, платете ни.
платете ни командировки, защото някой трябва да го свърши и нещо. Що трябва да отиде на язовира, да видиш откъде да текат фекалните води. А ти защо не отиваш? Платиш бензина до там. Ми да, трябва да се качи на лодка, трябва да извикаме някой с камера, ми нямаме камера, нямаме такива неща. Срокът, в който Държавната комисия трябва да отговори на сигнала, е от 1 до 3 месеца, в зависимост от сложността на изпратения казус, добавя още Добромир Драев. Следващата стъпка, която ще предприемем, е да заведем иск срещу Държавната комисия, коментира още той. И в момента опитваме се и търсим начин, в който може да заведем иск срещу ДКЕВР. Срещу ДКЕВР. Нещо срещу ВИК. Защото ВИК са изпълнителите. Те искат, ДКЕВР разрешава. Исканията, които имаме ние, са за създаване на санитарно-охранителна зона на язовир Тича, изграждане на пречиствателна станция и цената на водата да бъде съобразена с качеството, добави още днес Добромир Драев. След като те нямат никакъв документация и по нищо, нямат узаконяване на санитарно-охранителна зона, когато статут е за поливни води, да обяснят как така водата се превръща в питейно-битова. Но и това е много прост въпрос, с изключително сложен отговор. Другото нещо, което не искаме, също срещу ДКЕВР, освен отмяната на цената, тото е ясно, че искаме отмяна, искаме да бъдат възстановени парите на хората. ДКЕВР не могат да го направят. Но съда може. Аз знам, че това звучи много утопично. И е точно така. Но ние трябва да се борим. Ако ние не се борим, ако ние не искаме, как да се случат нещата? Припомняме, че Общинският съвет взе решение да поиска оставката на управителя на водното дружество Мариан Ганчев на утрешното общо събрание на ВИК. По този въпрос Добромир Драев коментира, че протестиращите не искат оставки и бягане от проблеми, а отговорно и адекватно поведение. Годишният мониторингов доклад за изпълнението през 2012 година на Стратегията за развитие на социалните услуги на областно ниво беше представен днес на заседание на Областния съвет за развитие. Стратегията обхваща периода от 2011 до 2016 година. Приоритетните направления, по които през 2012 година са работили общините в област Шумен, са свързани с развитие на услуги в общността за превенция на деца и семейства в риск с цел преодоляване на социалното изключване и изолация, деинституциализация и подобряване качеството на резидентската грижа, развитие на социалните услуги в общността за социално включване на уязвими групи и лица в неравностойно положение, както и грижа за стари хора за по-добър и достоен живот. Основен източник за финансиране на социалните услуги остава републиканския бюджет, каза още Красимир Попов. Всички искаме развитие на социалните услуги, но докато няма финансиране, това развитие ще бъде много трудно. Защото за малките общини, каквато е община Каспичан, самофинансирането на такъв тип услуги е невъзможно. Затова работим в посока, нали, за делегиране държавни дейности, но пак казвам, на този етап нещата не са такива, каквито бихме искали да бъдат. Кметовете и на други общини в региона обясниха, че собствените им средства не достигат за поддържане на много от социалните услуги. Областният съвет за развитие единодушно прие мониторинговия доклад. Навременна диагностика на болестта на Бехтерев, повишаване на качеството на здравни грижи и спазване на сроковете за достъп до скъпоструващата терапия. За това настоява Българското сдружение на болните от Бехтерев, което проведе националната си среща в Шумен. За 3 години и половина сме внесли 140 писма до всички институции, включително парламент, здравни комисии, социални комисии, НЗОК, Министерството на здравеопазването, Социалното министерство, омбудсмана. Включително имаме едно спечелено дело в Комисията по дискриминация. Качеството на живота на хора, които изпитват тежка физическа болка, рязко се влошава и нашия стремеж като цяло е да подобрим точно това качество на живот. А то може да бъде подобрено първо, когато се премахне физическата болка. Тя се премаха с медикаменти. Там всичко трябва да е изчистено от административна, бюрократична, процедурна гледна точка. Хората да имат достъп до тези лекарства. Проблемът е, че не срещаме подкрепа от страна на държавата, каза Янков и посочи като пример сериозното забавяне на протоколите за лечение с скъпоструваща терапия. Пациента, човек, подава се документи в районната каса и те се бавят повече от законно нормативния срок. Когато подадахме тези сигнали, от районната каса излязаха с становище, че няма такова нещо. После направихме среща лична с
администрацията и се оказа, че реално те самите не си познават наредбите. Болестта на Бехтерев е хронично възпаление на гръбначния стълб, придружено с постоянна силна болка. По неофициални данни на Здравното министерство, болните са над 30 000 души. 40% от тях са млади хора между 18 и 35 години. Огромен проблем е късната диагностика, която отнема средно между 6 и 8 години. При нелечение може да се стигне до пълна инвалидизация. При мен започна около 23-4 години. Започна с болки в краката, утежнено ходене, куцане. По-късно се прояви с залитане, примерно. И болки по целия гръбнак. Това беше основната част, която много лекари диагностицираха като дископатия. Едва когато вече започна след 15 години проявление в очите, смисъл възпаление в очите, започнаха така наречените иродоциклити, тогава се разбра, че става въпрос за заболяването анкилозира спондилит, болест на Бехтерев. Болният минава през различни специалисти, включително психиатър, докато попадне на правилния ревматолога. Това обаче се случва едва когато на рентгеновите снимки се виждат вкостявания и сраствания на прешлени. Решението на проблема според мен е общо практикуващите лекари да бъдат запознати с симптомите на това заболяване и при проява на тези симптоми при някои от пациентите им директно те да бъдат изпращани към ревматолог. Другия вариант е ядрено-магнитен резонанс, който в България от Каста се поема много рядко. Той е сравнително скъпо изследване. В страната има огромен недостиг на ревматолози, което също е сериозен проблем, каза още Бойчев. По време на срещата бяха засегнати важни теми като новостите в лечението, психосоциалните проблеми и ролята на физиотерапията и рехабилитацията. Над 2000 фирми в Шуманска област са подали до момента декларации и уведомления по закона за здравословни и безопасни условия на труд. Това съобщи директорът на областната дирекция инспекция по труда в Шуман Стела Методиева. До края на месеца трябва да бъдат подадени годишните декларации и уведомления за 2012 година за състоянието на условията на труд във фирмите. Декларации подават всички лица, които нямат такава подадена за 2011 година или не е публикувана в публичния регистър на сайта на агенцията. Декларация трябва да подадат и фирмите, за които са настъпили промени в обстоятелствата, подлежащи на деклариране. Такива са промени на наименование, седалище и адреса на управление, основната и спомагателна дейност на предприятието, големината му, промени свързани с работните места, необходимост от използване на лични предпазни средства и други. Декларацията и уведомлението могат да бъдат подавани по електронен път или на място в териториалните дирекции на инспекцията по труда. Глобата за неподалите декларации и уведомление е до 500 лева, припомнят от инспекцията. Тържествен концерт събота вечер в залата на община Шумен бе открит националният конкурс за пианисти и цигулари Панчо Владигеров. На сцената свириха професор Минчо Минчев, професор Милена Молова и професор Оксана Богданова. Организаторите на конкурса са община Шумен, Министерството на културата и фондация Панчо Владигеров. На откриването на конкурса присъстваха варненският и великопреславски митрополит Кирил, председателят на общинския съвет в Шумен професор Георги Колев и заместник кмета по култура и образование Живка Тонева. Тази година за участие в конкурса са подали документи 63-ма инструменталисти. На 3 май ще бъдат връчени наградите на отличените пианисти, а в неделя, 5 май, предстои заключителен концерт и награждаване на цигуларите. Първият безплатен пазар сподели с усмивка събра шуменци в градинката на Оборище. Какво носите? Ами, дрешки. Неупотребявани, някои купени току-що, ама не ми стават. И някой може да му стане. Ще си вземете ли нещо? Не. Защо? Защото съм вече стара и имам достатъчно. Младичките, ако нещо, един път да го облекат, до първото пране да го изхвърлят, пак ще е полза. Добре ли би било, ако повече хора се включат? Да, да. Определено да, защото има много неща по къщите, които трябва да се изнесат и дадат на някой. Сред вещите, подредени на импровизираните щандове, имаше компютърен монитор, телефон, различни дрехи, книжки и учебници. Интерес имаше, предимно от майки. Дечицата си взеха книжки и възрастни хора, които бяха чули. Облякохме един човек с две риски и панталончета. Беше много доволен. Чуваше се как да ни се отблагодаря. Аз просто го прегърнах и това беше. Един човек дойде и каза, аз никога не съм имал мобилен телефон и си взе един. Организаторите обещават инициативата да се превърне в традиция. Идеята е да е всеки месец, последната неделя от месеца,
и смятам, че все повече хора ще дойдат, защото имаше много жени, които се взеха по нещо и казаха, ние не знаехме, имам неща, които могат да донеса. Едната жена включително донесе веднага едно якенце, което веднага се взе. Шуменски ресторантьори поискаха от Коалиция за България отмяна на пълната забрана за тютюнопушене. На среща днес представители на асоциацията подчертаха, че бизнесът загива. Големи чужди компании планират да изнесат бизнеса си от България, защото продукцията им вече не върви, сигнализираха те. Съгласни сме да внасяме по-висок данък и горницата да влиза по сметка на онкоболни, посочиха от асоциацията и обещаха нови работни места. 20 000 кръчми, по 3-4 човека да назначим на ново, той са 50-60 хиляди нови работни места от нас, не от държавата, не от някой друг. Стоянов подчерта, че обмислят да заведат колективен иск срещу държавата, ако пълната забрана за пушене не бъде отменена. Не искаме да стигаме до там, посочи Стоянов и поиска съдействие. Всъщност станаха ненужни, тези инвестиции се оказаха на празни. Нещо повече, там се отиде една крачка напред. Като беше забранено тютюнопушенето, в това число и на стадионите. С пълната забрана отидохме в ненужна крайност, каза Димитър Дъбов. От всички срещи в страната разбрах, че хората искат решителни промени. Затова ние предлагаме 31 стъпки за работеща икономика, намаляване на безработицата, премахване на бедността и нормален живот. Това каза председателят на политическа партия Движение България на гражданите Меглена Кунева на среща с шуменци. Сега става въпрос за парламентарни избори, където, ако искаме да се чуе силно гласът ни, трябва да имаме мнозинство в парламента. От началото на кампанията 12-те кандидати в шуменската листа на партия България на гражданите са направили 56 срещи с представители на бизнеса, работници, синдикати, различни браншови и неправителствени организации. Даниела Русева говори за основните стълбове в програмата на партията – растеж на икономиката чрез борба с монополите, изпиране на контрабандата, здравеопазване и образование. Нашата програма «Младите са особен приоритет», «Младите са особен акцент». Защото желаем младите, както тук каза Бисерка преди малко, да останат, да живеят и работят в България. А това ще стане, ако имаме нормална държава, ако имаме нормалност. Всеки от кандидатите за народни представители отправи свое послание към гражданите на Шумен. Капка Георгиева и председателят на Национал-демократичната партия Димитър Стоянов представиха водачът на листата за Шумен, легендарният треньор по вдигане на тежести Иван Абаджиев. България повече от всякога има нужда от силни и честни хора в българската политика. И аз смятам, че няма друг доказал се човек по-силен и по-честен от папата на българските щати, господин Иван Абаджиев. Политиката е нужна честност и справедливост и Национал-демократичната партия е олицетворение на тези ценности, каза Иван Абаджиев. Нужна е воля и постоянство. До край. И затова предлагам и пожелавам на тази партия да се бори до край и то с всички сили. И тогава може да се очаква успех. На Балканите. България може да стане Швейцария на Балканите, ако заложи на своето минало, ако стъпи върху своите здрави корени. Иван Абаджиев е златното минало на България, което може да бъде приложено и в бъдеще. При посещението си Иван Абаджиев даде насоки на младите штангисти как да се справят по-добре в спорта.